какво е станало тук първо при еврото. Еврото сме го учели на 25-ти, на 26-ти имаме една загуба от тук. И после какво? За съжаление сме си останали само с тази загуба. Ето тук на 26-ти. А на 26, на 27-ми е дошла някаква печалба. Което е добре. 27-ми. 27-ми петък, не? Петък. Да. 27-ми няма да го записвам още. Защото 27-ми този цикъл на търговия ще завърши в 10 часа на 28. И тогава ще видим. Тогава ще го запишем. Просто защото може да се отвори и бая. До тогава. Но ще запиша на 26 минус 40. Това е живота. Радост и тъга. Какво написах? 26 минус 26. Къде минус 26? Тъй. А на астралията какво е станало междувременно? Последния запис трябва да е на 25 минус 40. Да, и тук се отворила делката за сел. Бая мисля, че не се е отворил. И какво после? 27. 10. Тук какво? Села не се е отворил. Отворил се бая и... Да. Ало. Евола. А така. Тук е загуба и после на 27-ми тук има печалба вече. Но аз няма да я записвам. Ще изчакам да дойде 10 часа на понеделник. Така. Значи минус 40 на 26. Ето тук минус 40. Сега колкото и да отива на минус, айде да направим иената, но колкото и да отива на минус, няма значение. Има още 1-2 дни от месеца работник, може пък всичко да ни дойде на плюс тогава. Двойни плюсове, всичко е възможно. По-толкова. Тук на иената на 26-ти... 26-ти минус 50 от покупката. Защо? Е тук ли се отворя? Не. Минус 50. Тази покупка не трябва да е взета. Защо съм писал минус 50? Някой има ли представа? Да, радвам се, че сте на плюс 200 при еврото и минус 160 при австралийца. В смисъл, радвам се, че сте на плюс, да? Общо. Някой има ли представа? Защо съм писал на 26 минус? Тук мисля, че имаше голяма волатилност и тия два пипса бяха били преодоляни. И затова съм записал минус 50, ето тук. На 26.0. Да, бъде спрева, да. Да, така че тук е на минус 50, а тук не се е отворило, така че само минус 50 на 26. И на 27, също, то е 0 тук на 27. Тук е 0, защото от продажбата имаме минус, а от покупката имаме плюс. Така че на 27-ми, а то още не е, но ще бъде. Тук, да, но още не е, но ще бъде. Но на 26-ти минус 50. 26-ти, ето тук. Минус 50. Добре, на 25-ти, какво е станало? На 25-ти е минус 50 нагоре и минус надолу, така е, браво. Ето от тук имаме минус. А от тук също. Не, да, но чакай, тук е дошъл минус. Минус е дошъл, чакай, тук. Ей, тук е стопа. Ето тук е стопа. Хвана.
Така че тук имаме още една двойна загуба. Приемата. Тя се скъсва с двойни загуби, но такъв и беше периода. Значи на 25 минус 100. На 25 минус 100. И става лошо. Много лошо. Но сега някои от вас търгуват само еврото. Другите търгуват всичко. Не знам някой от вас да търгува примерно без еврото останалите или нещо друго. Но само с еврото тук е на минус 170 пипса за сега. Те са малко по-малко, защото тук при австралиеца трябва да запишем тук тази печалба. Тук при еврото и тази печалба трябва да запишем, значи 70 пипса повече имаме за момента. И при иената, ето тук мисля, че ще даде печалба и от тук, така че ще станат още 50 и 80, 100 и колко? 120. Така че тази загуба от 170 ще я сведем до 120, но това са такива някакви сметките, които са. Сега въпросът е, че тези, които търгуват само при еврото, са на добър плюс. А тези, които търгуват и на трите, ако са започнали този месец, ще са на някакъв минус сега, но ако са започнали пък миналия месец, тук имаше добра печалба от 820 пипса, това си може би 820 долара. Или 82 долара, или там както си ги смятате. Така че това е сега положението. Имаме и плюс, и минуси. Тук австралиеца даде 400, а пакената 250, сега е по-малко. Затова трябва да се търгува наред, не избирателно. Много от вас правят грубата грешка, тръгнат нещо да правят, остават го, хванат нещо друго, докарат го до някъде или до никъде и почнат нещо друго. Не така. Не трябва така да се прави, трябва да се кара наред. При Хаос Фибъл Навигатор да погледнем това положението. Браво, радвам се за Светлио, че търгува всичко и е на плюс. Така, добре. При Хаос Фибъл Навигатор какво е положението? Дали тези хубави резултати, които имахме, са се влошили? Нека да направим един общ преглед. Има ли някой, който не знае тези две стратегии как се търгува, или някой, който иска просто да ги повтори? Съвсем за кратко се повтаря, то няма какво толкова да се умува. Но ако някой желая, каже, ще ги повторим тези две стратегии, които нали, тук обсъждаме, за да ги обясним на тези от вас, които не знаят. Те са абсолютно лесни стратегии. Добре. Има някой, който не ги знае. Айде ще обясним първо Хаус Грид. Съвсем накратко ще видите в две изречения. Обикновено се стремя да огранича обяснението на тази стратегия. Ето тук имаме и още един човек, който не ги знае. Добре, я дайте, ако има ли такива от вас, които са за първи, втори или трети път, напишете едно, две или три в чата. Просто да знам. Повторението е майка на знанието, да, и баща на затъпяването. Добре, имаме хора, които са така по-нови. Е, момчил, ти ако си момчил, Димов не си за втори път. Предполагам. Вижда се, ама какво да се вижда? Work PC. Момчил Ставре, добре, добре, приятно ми е да се запознаем. Добре. Добре, ще обясним тези две стратегии. Елементарни са, много са лесни и много успешни, печеливши. Ето, виждате, това е от декември до сега. Виждате какви резултати дават стратегията. Това е тук в пипсове. От април започнахме и австралиеца и иената да търгуваме. Иначе до април си търгувахме само еврото. И така, Хаус Грид какво представлява? Ами елементарно е на едночасова графика. Това, което нали, имате да правите е всеки ден, работен ден в 10 часа да намерите свеща, която затваря в 9. Ето тази затваря в 9. Когато тя затвори, 10 там без една-две минути или 10
и една-две минути, но въпросът е да имате така затворена свещ от 9 часа и когато затвори свещ от 9 часа, примерно тази е свещ от 9 часа, която е затворила на 27, тя затваря в 10 часа, нали? Тя започва да се рисува в 9 и затваря в 10. И когато имате затворена свещ от 9 часа, вече започва да ви се рисува свещ от 10, измервате си назад 14 периода. 14 свещи назад. И намирате най-ниската точка, която е била цената. В случая тук е най-ниската точка за тези 14 свещи. Това в 10 то още няма да се е образувало, така че него не го броиме. Тук ни е едно нулата и броиме 14 назад. Ето така. От 9 ще ни е 1, от 8, 2, след това 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ето това е 14-та свещата. Не винаги е в 20 часа на предишния ден. Не винаги. Затова бройте си от тук назад 14 периода. Да ви е чиста работа. И за тези 14 периода намирате най-ниската цена, която е била и най-висока. Цена най-високата е било ето тук. Това е било най-високото. И затова слагаме тия кутийки, нали, там където кутийката допира до цената, това е, ето тук, това е минимума в този, т.е. максимума в този период, а пък тук е било минимума за периода. Ако трябва да съм абсолютно прецизен, трябва малко е така по-нагоре да я поставя. Така? Така че на това ниво слагате една поръчка, това го правите в 10 часа, нали? Слагате една поръчка buy stop, а на това ниво слагате една поръчка sell stop. Take Profit 40 пипса, Stop Loss 40 пипса. Т.е. в 10 часа слагате две поръчки. Една Buy Stop на максимума за периода и една Sell Stop на минимума за периода. Take Profit 40, Stop Loss 40. Ако е имало неотворени поръчки от предишния ден, махате неотворените. Примерно ето тук сте сложили на 26-ти, ето тази свеща е затворила и тук сте сложили едно Buy Stopче, а тук е едно Sell стопче на това ниво и това и на другия ден ви се отворила поръчката за buy, поръчката за sell не ви се отворила, тогава тук на другия ден ще изтриете поръчката за sell. Това е. Разбрахте ли? Или не сте разбрали? Ако не сте разбрали, ще го повторим пак. Тия, които са за първи, втори или трети път и просто не знаят добре. Това е цялата философия, това е стратегията House Grid. Може да се каже, че е почти измислена от мене. Тя е съвсем проста стратегия, но се основава на три така гениални идеи. Едната от гениалните идеи, тук хората се досещат, става дума за отварянето на Лондон. Само че на борсовата търговия в Лондон. Не на фондовата търговия. Така. А при другите двойки пак е така. Сега ще ви кажа и за при другите двойки. Добре, мисля, че всички разбраха. Ако някой не е разбрал, да си каже, няма проблеми, ще го обясним още веднъж. Така, разликата при другите, при иената и при австралиеца е такава само в take profit-а и stop loss-а. Сега ще ви кажа, при иената take profit е 50 и stop loss е 50. При австралиеца е пак 40 на 40. Това е така нареченото първо ниво на стратегията. Когато направите 30 дни без да нарушавате стратегията, може да минете евентуално на второ ниво, ако искате. Но някои си карат само на първо ниво. Което е достатъчно, за да получавате печалба. Второто ниво някой друг път ще го обясняваме. Просто карайте си на първо, докато имате 30 дни, без да нарушавате стратегията съзнателно. А може да допускате грешки, но важно е съзнателно да не я нарушавате. Така. Другото, което е... Значи това, сега да не ви обърквам повече. Добре, това е тази стратегия.
Да. А, само нещо друго. Значи при гената, освен че е 50 на 50, периода е 11. Ето ще ви го напиша сега, чакайте малко само, защото така да не ви е много объркващо. Така, значи имаме при еврото, при GPI и при ALDA. При еврото имаме 40 на 40, при GPI имаме 50 на 50, става дума за стоп лосите и профитите, тук е 40 на 40, тук имаме 14 периода, тук имаме 11 периода и тук имаме 10 периода, т.е. при ената се връщате 11 периода назад, не 14. Кога затваряме поръчката? Ми, не я затваряте. Затваря се по стоп лос или по take profit. Да. Добре. Това е тази стратегия. Сега да видим другата стратегия, която се нарича Хаос Фибор Лигатор. Също измислена от мене. Така, ако може да се каже за една стратегия, въобще, че е измислена. Така. Тя е малко по-сложна. Малко по-сложна е. Но следете тук, пък ще видите. Не е чак много по-сложна, малко по-сложна е. Значи трябва да имаме някакво пресичане на синята линия. Ето тук пресичаме синята линия. Виждате. Това е алигатора. Един индикатор на Бил Уилямс. В групата индикатори на Бил Уилямс. Ето тук, ако не ви знаете тия работи, това е алигатора със стандартни настройки и фрактали. Съм си сложил също от Бил Уилямс ето този индикатор. Там няма какво да му се настроя чак толкова, освен големина при цвета. Така, да значи чакаме пробив на синята линия. И тук е станал този пробив. Когато имаме такъв пробив, казваме, че точката, най-високата точка преди пробива, защото пробива е надолу, нали? Най-високата точка. Ако беше нагоре, ще да е най-ниската. Да, ето тук, това е най-високата. Казваме, това е точка 1. Това и така си казваме, това е точка 1. След това, след този пробив, чакаме да има някакво дъно и да има фрактал. Ето това е фрактала, ето това е дъното и казваме, че това е точка 2. И след това, но те трябва да дойдат така последователно. 1, 2 и след това търсим точка 3. Точка 3 трябва да е някакъв връх след точка 2, някакъв връх, ето тук и да има фрактал, ето това е точка 3. Ето тук е точка 3. И тогава имаме първа, втора и трета точка. Тогава, ето тук на точка 2 слагаме 5 сделки за продажба. Сел стопове. Сега предполагам, че може би има и хора, които не знаят какво значи отложени поръчки, стопови поръчки, но това ще си го говорим на някой друг път. За сега просто запомнете, само че се слагат 5 отложени поръчки за продажба. А стопа се слага на точка 3, т.е. малко над точка 3. Се слага стопа. Така че тук, ето това значи, нали стрелката надолу значи, че слагаме за продажба, а ей такъв знак значи къде е стопа. Ето тук ще е стопа на това ниво. И взимаме този инструмент, който се нарича разширение на Фибоначи, той има нужда от три точки, за да бъде начертан. Слагаме си го по първа, втора и трета точка. И нивата му дават take profit-ите на тези 5 поръчки, които са тук. Само че тук, когато нивата са по-малки от 40 пипса, не ги използваме. Т.е. тук е 9 пипса, тук е 30. Ей, тук ще бъдат затворени 3 поръчки. Ето тук. Тук и тук няма ги затваряме. Ето тук 3 ще затворим. Четвъртата ще затворим тук и петата е тук. Точно, вижте как точно в петък, благодарение на баба Джанет Йелън, сме затворили петата продажба. Е тук. Да. На H4. Това е на H4, може и на дневна графика. Да го правим на H4, за да не отчитаме прекалено много резултати. На H4 го правим. Добре.
Еми, това е тази стратегия. Сега, тя е малко по-специфична с практиката. Сега тук, като правим преглед, ще понаучват. Така. И какво е станало сега? Ето тази сделка от тук. Я да видим аз при записването. Аз съм отчел, че това какво е еврото. Значи ето тук на еврото съм отчел, че са ми затворени три поръчки на 50 и една на 80 пипса, т.е. 4 са ми затворени. Това са тук тези 5, които я да видим. 2 по 40, 70 и 130. Предполагам, че е тук са. Малко загубвам вече къде, докъде съм отчел, докъде не съм отчел. Това ми е така голям проблем с отчитането на резултатите. Но очевидно тези сделки от тук, всичките са излезнали успешни. Но ето тук имаме обратно пресичане за нагоре, което няма вход, тъй като има, това е първа точка, това е втора, няма трета точка, защото има обратно пресичане и тук може да влезе още веднъж. И аз така както съм го нагласил, тук съм влезнал още веднъж, ето тук и имам, ето тук на 50 пипса 3 сделки. Четвъртата на 80, петата още не е достигната. Значи 3 сделки на 50, петата на 80. И ето ги как съм ги записал. 3 по 50 плюс 80 пипса, 230 при еврото. А петата сделка, стопа, сега съм го турил ето тук. Защото съм си го преместил стопа тук, сега ако върне нагоре, вече няма да загуба, ще спечела там 20-30 пипса от петата сделка, но то мисля, че не смята да връща сега скоро. Смята да ми изпълни петия тейк профит. Така че тук при еврото е това положението. Аз ще кажа, че до тук съм отчел работите. Така, при швейцареца тук е подобна ситуация. От тук имаме байове и тези байове. Тук има тейк профит 1, 2, 3, 4, а 5 е малко по-в космоса. Е тук. И ще се надяваме да го стигне. Но стопа сега по моите байове е тук. Сега вашия стоп къде е, си е лично ваша работа. Първоначално стопа е зад трета точка, т.е. ето тук. И след това аз съм си го преместил. Тук ви беше, не помня, ама примерно ето тук, да. Но не. Не, тук ще си го сложа аз моя стоп. За сега. Всъщност аз мога си го сложа и тук е така съвсем спокойно вече. След баба Йелан, дето даде интервю в Харвард в петък, късно вечерта, късно за трейдерите. Ето тук вече мога да си сложа стопа и на това място. Така че сега ако върне вече петата сделка, ще ми е на плюс 130. Аз мисля да не връща, ами да си го изпълня тук на 300 и нещо. Така че при швейцареца, ето за сега, тук това, което го отчитам, защото реших, че го отчитам на 22 някъде, при швейцареца за сега имаме тези тук положителни резултати. Стопа ни е тук, една сделка имаме, която е, нали, още отворена. При паунда нещата сега се скапаха. Тук написах едни минуси, просто е така да видите, че пиша и минусите, не че трябваше да ги напиша. Тези минуси идват ето тези сделки тук, от това пресичане надолу. Това ни е първа точка, това ни е втора точка, това ни е трета. Само, че ние тук нямаме сделки реално, защото за да се появи този фрактал, трябва да затвори тази свещ. Като затвори тази свещ, вече ние не можем да вземем тук тези, да поставим тези сел стопове, защото цената е под тях. Няма как да ги поставим. И вече при връщането на обратно може да сме ги поставили и да кажем, че, нали, е отишло до тук на загуба и аз съм дал ето до тук да е бил стопа, да е бил ето тук някъде на 100 пипса. И съм писал ето тук 5 по 100, демек 5 загуби съм писал. Въпреки, че тук аз нямам сделки, но някои от вас знам, че имат. Те са го направили точно по този начин. Взели са това за втора точка, това за трета и след това при връщането са си отворили сделките за сел. Сега тук имаме за бай. След това, значи, имаме първа точка. Ето го пробива на синята линия тук. Той е за бай. Втора точка.
Трета точка. Тук по същия начин нямаме сделки, не би трябвало да имаме, защото за да видим този фрактал, това ще стане като затвори тази свещ. И тук трябва вече да сме съвсем луди, да, но и при превръщането да вземем този, този байт. Просто трябва да изчакаме сега тук. Аз мисля, че не съм влагал, защото няма стрелтичка, няма, ама е тук трябва да има стрелтичка надолу, че съм сложил сделки. Тук няма. Така че тук нямаме в момента сделки. Ето сега това е едно пресичане на синята линия и в такъв случай тук ще ни е първа точка. Тук някъде ще чакаме фрактал на, за дъно на втора точка и тук ще чакаме фрактал за връх за трета точка и като тогава ще си сложим селовите евентуално, като стигнем до там. Така. При канадеца, така че при паунда е тук тия нали, съвсем излишни минус 500 пипса, но нека да ги има. При канадеца, като също и канадеца не ни дава кой знае колко хубаво положението. Какво е станало сега да видим? Последните сделки са отчетени, 5 сделки. Значи тези 5 са предполагаме ето тези тук, първа точка, втора, трета и от тук нагоре са изпълнени 5 сделки. Сега надолу нямаме сделка, тук това може да вземем сега, ето този пробив, това ще ни е първа точка. Тук ще ни е втора точка. Трета точка, тук не бих я взимал така. Ето тук може да се яви трета точка и тук да сложим сделки за сел. Но според мен тези сделки за сел, сега тук съвсем спокойно вече ще имаме фрактал, когато отвори пазара, ще се появи фрактал. Но тук, като си сложим сделките за сел, аз мисля, че те няма просто да бъдат взети, а ще тръгне цената нагоре, ще видим какво ще стане. Но за сега е така ситуацията. Да видим какво ще стане по-нататък. Така че при канадеца от 22 до тук имаме 40 пипса печалба. Здрави. При астерлица никак не е лошо. Тук последното е 450. Това е първо ниво на стратегията. Само него отчитаме, но тази стратегия е силна по горните нива. По второ ниво нали, също е доста силна, но няма да го отчитаме. Него. Даже тук съм написал 320 пипса по второ ниво на иената. Немай къде. Сега, тук последно, значи имаме вече затворени 4 сделки. Последната е на 170 пипса. Това е, ето тук. Ето това е 170 пипса. Запиша ги винаги по-малко, отколкото са, защото тук нали, имам някакви разлики, да по-консервативно, ето тези. И от тази сделка от тук имаме 4 затворени сделки, а петата. Петата е тук в низините е нейния тейк профит. Стопа в момента е тук на този, на този обратен фрактал. Тук е стопа на тази последна пета сделка. Чакаме да видим какво ще стане. Тук сме имали един фалшив пробив нагоре. Ако искате, можете ето това да го отчетете също за пробив. Тогава това ще ни е, това ще ни е първа точка. Ще чакаме втора и трета. Така също може да се търгува. Както ето тук е имало първа точка, втора, нали, нова втора и след това трета. И тук сме имали селове. След това от тук този пробив, това е било първа точка, втора, трета и от тук сме имали селове надолу. Тук е било така малко по-специфично, моля за внимание. Това е първа точка, пробив на синята линия, втора точка. Трета се е появила първо тук, след това има нова трета, след това нова трета и отиваме надолу. Така. Да, тук има, тук имаме първа точка и тук втора и някой ако иска, когато се появи тук трета точка, само че тук трета точка сега вече не може да се появи, защото имаме обратен сигнал, имаме обратен пробив. И вече това, това нали, първа и втора, то се разваля. Така че нали, тук имаме вече нова първа и отдолу чакаме втора и трета, ако искаме да търгуваме за сел. Така, така че при астерлица това имаме една сделка, чакаме да видим какво ще стане с нея. При иената сме стигнали тук, 5 сделки са изпълнени и нямаме. А между другото ето от тук,
Точно и сега можем да откриваме нови сделки, защото тези пет тук са изпълнени, които са били, това е била първа, втора и от тук нагоре. А сега имаме нови пет да си сложим. Е, тук. Като ще ги сложим от тук, аз ги слагам на 15 пипса по-високо от фракталната среща, тук ще бъдат. И тогава първи, втори, трети и четвърти тей профит няма да се взимат, ще се вземат, чакай тук всичките на последния, на последното ниво. Така че за сега е това положение. Тук един триъгълник проби, да видим дали си го изпълни хубаво. Така, приената и новозеландеца е последния от тия така основни инструменти. Ай, тук сме затворили едни 4 сделки. На плюс, това са тези 4 сделки. Тук стопа в момента е ето на това ниво. Тоест започнали сме е тук. Това е било първа точка, втора, трета. И сега имаме една пета сделка, която нейният take profit е тук. Това е стопа на тази пета сделка. Вече е преместен тук, той е бил първо тук, после не, тук и така нататък. Стоповете на 40 пипса по-нагоре. Сега, ако искам да се равнявам по това, по този фрактал, значи 40 пипса по-нагоре, и тук ще бъде сега този стоп. Тъй. Тук сега ще си сложа един белег за другия път, да не се шашкам. До къде съм стигнал? При австралиеца. Да, тук е стоп. И като направим една равносметка, ще видим, че взимаме нече толкова, не толкова, 2600 пипса от как горе-долу за един месец, което никак не е зле за тази стратегия, как я търгуваме. Ами трябва да гледаме така, като около 4 часа да гледаме, имаме ли ситуация. Само че ситуации, да кажем, в месеца има един път, два пъти, я има, я няма. Т.е. какво е станало и как е станало ето тук при този цикъл от сделки. Ето така. И тук видели сме, че има пресичане на синята линия и след това минават дни и се появява, ето тук се появява фрактал отдолу. След това минават дни, се появил фрактал отгоре, айде един ден може би е минал. Фрактал отгоре, сложили сме си сделките, ето тук, отдолу се остат 5 броя. С тей профити по тия нива. Последното ниво е тук. И след това пак минава дни и ето тук се отварят тия 5 сделки. И ние се радваме. И след това тук се затварят някои от тях. Ние продължаваме да се радваме. Сега това понеже австралиеца и той така тръгна надолу и много по-хубаво. Но ето тук, нали, се мъчим, защото нали, сме загубили част от печалбата. И примерно някои от вас са си затворили сделките. Ето тук много добре, знам, че има такива. И други пък, които не са ги затворили, тук са почнали да се притесняват, че защо не са ги затворили ето тук. И след това вече пък отива обратно надолу. И тези, които са оставили сделките, не са ги затварили ръчно, се радват. Ето тук някой, нали, също са, така им се обръщало сърцето. И вече истинските мъже, железно родените, са нали, задържали и все още имат една пета сделка, която нали, очаква да получи така по-гигантска печалба. И така, но няма много време, няма много какво да правим. Тоест, ако кажем като станем, ще погледнем как е затворила свещата от 4 часа от свеща. Ето сега, примерно, последната свеща, къде имаше приената, имаше такова. Ето това е последната затворена свещата. Примерно като станем утре сутринта, ще видим, така, сега ще си сложим нали, тая вечер, ако сме будни, аз не знам в колко отваря сега пазара, 11-12, ще си сложим тук 5 сделки, иначе ние трябва да ги сложим още е тук. Смисъл ето от този момент имаме 9 пъти, 10 пъти по 4 часа, да си сложим тук 5 сделки, ако до сега не сме ги сложили. И нали утре ще си ги сложим сутринта, ако не е избила много силно цената на нагоре. Но имаме време, т.е. като видим ето тази свещ, този фрактал, това ще стане като затвори тази свещ, значи от тук имаме време да си сложим
пет сделки, нали, много-много време имаме да си сложим тук сделките. И това е нищо, няма кой знае колко натоварващо, напрягащо, за да търгувате по тази стратегия. Какво друго сега? И това е. Искам да ви кажа, че значи, примерно сутрин ставате, поглеждате, това са 7 инструмента основни, отнема по-малко от една минута, айде 5 минути да отнеме да прегледате тия 7 основни инструмента. И след това, примерно към 12 часа, като затвори също от 12 часа, пак така за 5 минути ги поглеждате, после в 4 часа след обяд, след това ако искате в 8 часа вечерта, или ако пък сте будни в 12 часа вечерта, ако ви е кеф, нали, да погледнете графиката. И след това така си лягате по някое време и си ставате и продължавате да си търгувате. Не е натоварващо и виждате добри резултати, да, поне за сега. Тази стратегия съм я изследвал достатъчно дълго време назад, около една година и 5-6 месеца. Така че дават добри резултати. Сега до кога ще продължа да ги давам, не знам. Възползвайте се от тези резултати, докато ги дава. Тъй като това се основава на теорията на пазарния хаос, би трябвало да продължи да си ги дава, но търгувайте наред. Не сега да търгувате и да оставите и после да се чудите, що не ви се получава. Примерно има някой от вас, дето търгуват само ето такива по-неизгодните сделки. Тук приемам тия минуси и те точно те ги нацелват. Има други пък нацелват плюсовите сделки и после увеличат обема и тогава им дойдат минусови и така, но карайте наред. Взимайте си и печалбите и давайте си и загубите и си следвайте пазара и си свиркайте. При евро австралиец мисля, че сме в началото на голямо движение. А на дневна графика колко горе-долу сделки може да очакваме месечно? Еми, може да си погледнете как е дневната графика. Ето примерно австралиеца. Не да го видим на дневна как изглежда. Как изглежда на дневна? Еми, ето тук е имало сделка за бай. Значи това е първа точка, втора, трета. От тук бай стоповете са се отворили чак в тая свещ. Ето, чак тук са се отворили. И като са се отворили, и предполагам, че и всичките ви повечето са завършили на печалба. Не предполагам, но съм сигурен. Движението е 570 пипса от тук. Поне с 4. Елки сме ги взели, но защо да гадаеме, като може да си го построим. Ето, първа точка, втора. Трета тук, нали? Да. И ето. Тук 30 пипса няма да взимаме. Ето тук ще вземеме 4 пъти по 130 пипса. И тук от третата сделка ще вземеме 400 пипса някъде. 390. И това е тук това движение. След това това движение. Така от тук ще са ни покупките. Стопа. Къде ще е? Значи той първоначално е тук на трета точка. След това ние го местим. Сега има различни начини за местене на стопа. Ако искате по нивата на Фибоначчи, ако искате по обратен фрактал, ако искате по синята линия. Но примерно аз бих го местил по обратните фрактали. То не всичките, по някои от тях. И ето тук бих го сложил, но тук стопа въобще няма. Нали? Защото въобще не връща тук цената, защото тя отваря и тук петте сделки. Въобще никакво връщане назад нямаме. Но само нагоре. Така че към стопа въобще не се отива. Сега обратното движение, което е, да го видим, ето това му е първа точка. Това му е втора, но тук нямаме. Сега това е много лоша ситуация, просто тук нямаме пробив на синята линия и тук не сме могли да го вземем така. Иначе много хубаво си. Да, малко по-ниско, ако беше дошло. И затова сега примерно аз би го взел така както е, нали, и съм го взел, но вие не дейте така да си правите такива експерименти. Чакай, тук идва втора точка, мисля това е тя втора точка, да, ей тук идва, след пресичането, това ни е дъното. И ей тук идва трета точка. Тук пък дава, вижте колко хубав стейк профит. И сега ето тук би трябвало вече да имаме 5
се остопа отворени от това ниво, които още нито един от тях не се е затворил, стопа ни е бил тук първо, това може да си го преместим тук и тук. Мога и тук да го сложа, ама нека си седя и тук за сега. Тоест сега стопа ни е на някъде и тук, на 100, да кажем 50 пипса. 5 път по 150 пипса рискуваме, така че тук с по-малки обеми. 5 поръчки, ама малки обеми слагаме. Така че това е на дневна графика. А по отношение на австралиец, какво беше австралиец? Евроавстралиец. Евроавстралиец на коя графика? Евроавстралиец. Фибото е с... Фибото. Фибото... Не знам, има я описана някъде стратегията, ама по-добре по видеята търси. Фибото е с нормални, то какви настройки да има. Просто нивата да си запиши. Нивата 50, 61,8, 76,4, 100, 161,8. Това са нивата. Евроавстралиец, да видим. Къде някъде? Няма кога. Евроавстралиец. Ще трябва да го вадим. От тук Евроавстралиец. Няколко го вижда да го покаже. Чак къде се го забравя. Благодаря. Така, еми на какво? На H4? Ами не, смисъл може би, но когато навигатора е така кръстосан, тогава избягвайте да... В смисъл не, че избягвайте, внимавайте, когато е така преплетен навигатор, тогава се очаква силно движение. И сега примерно, ако тук има пробив, айде да го проследим от, ето, от тук какво ще, как щяхме да действаме. Ако бяхме ето от тук. Но и тук е ясно. Тук има нагоре и нагоре и си взимаме. И след това ето тук някъде пробиваме синята линия. Ето я. Това ще ни е първа точка. Най-високата коя е? Най-високата е тази. Тук ще ни е първа точка. Тук ще ни е втора точка. И след това трета точка идва ето тази. Но има обратно пресичане. Тоест тук ни е сме си сложили сделки, когато видим това фрактал, но после като пресечено обратно ще ги махнем, защото няма какво. Тази стратегия е хубава, че пресява ренджовите моменти. И след това имаме пробив нагоре, това ще ни е първа точка. Това не може да ни е трета, защото тази свеж затваря отдолу, пробива е тук. Това е пробива. Чакаме втора точка. Ето я и нея. Втора точка, чакаме трета точка. И трета точка идва тук. Когато този фрактал се появи, може тук да си сложим 5 бай стопа. После какво става? После обаче имаме пробив нагоре, т.е. разваля се това, че това е първа точка, това е втора, това е трета. Махаме тези 5 бай стопа. Защото цената се е върнала нагоре и тогава може да вземем това за първа точка, а това тук за втора. Но те са много близко една в друга, има след това обратно пресичане, въобще няма какво да правим тук. И след това пак, това ще ни е първа точка, това ще ни е втора и чакаме трета. Ето я трета, обаче тя трета се появява чак когато затвори тая свещ, а сделките трябва да се нието тук, не може да търгуваме това нагоре. После какво става? Пробив надолу, това ще ни е първа точка, чакаме втора. И нея. Това ни е втора точка. Това ни е първа, това ни е втора. Чакаме трета. Трета, ето я, когато затвори тази свещ, това ще ни е трета точка. Тук ще сложиме 5 сел стопа. После какво става? Тези 5 сел стопа си стоят и стигаме до този сегашен момент. Да, можем тук да имаме 5 сел стопа, които да чакат. Но това трябва да знаете, че когато навигатор е преплетен по този начин, силно, тогава се очаква
силно движение, обикновено първото в едната посока, после в другата. Ето тук не е бил чак толкова преплетен, както ето тук. Това е един заспал навигатор, да се казва. Тук е бил съвсем по-малко заспал. А преди това, ето тук е бил силно заспал, ето силен пролив в едната посока, след това още по-силен в другата. Така, моля. Стопа на 40 пипса зад точка 3. Когато е на 4 часа, да. А когато е на един ден, 80 пипса. Сега в момента, ето тук имате селове. Това е, как сега, това е първа точка, това е втора. Ето тук имате селове на 30 пипса по-ниско на дневна графика. Ето тук ще са и селовете. А стопа, ако това ви е втора точка, ще ви е на 80 пипса по-нагоре. Ето тук. По този начин, тук 80 пипса и тук още 30 стават 150. Ще имате 5 пъти по 150 риск. Това винаги го отчитайте колко ви е риска. Добре, това да приключим с хаос и навигатор. Ако нямате нищо против, и да обърнем внимание малко на търговския хаос. Може ли на H4? Какво на H4? Хаос грик само на H1. Ами сега моите ментори така казват, като ги питат, ама може ли какво си, и те казват, ама разбира се, че може. Никой не може да ви забрани. Но стратегията е на H1, сега разработена. Също, нали, тя е при тези инструменти, които ви казаха, разработена, анализирана. Има колеги, които я използват на други инструменти, на други часови рамки, но аз нямам представа. Но и това е, което знам, което аз съм успял да разработя и да анализирам. Търговския хаос по Бил Уилямс е най-интересен, обаче лично на мен е трудно да го разбера. Ами ако не сте минали курс, няма как да го разберете. Няма начин. Не е възможно просто да го разберете, ако не сте минали курс. Ако ще и наизуст да научите книгите на Бил Уилямс. Да. Може е така сега, примерно като гледате тук разни, нали, такива анализи, може да се научи, но много трудно ще изотнеме години. Така, но може да се научи. На мен ми трябваха години, за да го науча. Не, нали, болка за умиране, но загуби доста време. Можеше да стане по-бързо. Добре. Хайде да направим един преглед по хаос на Бил Уилямс. Сега аз тук, айде ще го покажа на тази сметка, която е реалната. Кое е то? То кое? За курсовете повече. Ми добре, ще ви обясня повече за курсовете. Малко после. Владо, кое се учи трудно? Значи невъзможно е да се научи, ако някой не ви го обяснява. Няма как да се научи. Добре, ето тук малко по хаос по Бил Уилямс да направим един преглед. Това е реална сметка, една от сметките, които ми е за показване. В началото на месеца тук беше $500, сега е, които то е 1900. Текущата печалба е 1500. Така, по тази стратегия обикновено има множество отворени сделки и множество чакащи, като тук почти винаги сме на един огромен плюс. Проблема е да се усетим да затворим на добро място. Така, при едрото, каква е ситуацията? Нямаме нещо особено. Ето тук имаме последните сигнали. Първи мъдрец, това втори и така нататък. Едно рязко движение надолу. Аз съм го хванал ето тук по първи мъдрец и следващите сделки. Виждате как съм ги разположил. Пропуснал съм тук доста сделки, защото ми липсваше марджин, но това е, ето тук сега имам 3 сделки на добър плюс и още 3 на по-малък плюс. Стопа по сделките, ето тук, по всичките целове, тук. Buy stop, ето тук по трети мъдрец трябва да има
нас нямам. И това е. При швейцарския франк. Имаме множество покупки. Това е първи мъдрец, който аз не съм търгувал умишлено. След това вече другите сигнали нагоре. Първите ми сделки са от тук. В момента от тях съм на 200 пипса, на по 200 пипса от всяка. Те са тук 4-5 сделки. Мога и така да ви ги покажа. При швейцарския франк, ето това са ми сделките. От синия ред до ето тук. И различни обеми съм пускал, но това е една друга схема за управление на капитала. Стопа е тук в момента на всичките сделки. Един стоп само имам по-надолу, но повечето са тук. Сега нямаме сделка за покупка. Последната е била ето този трети мадрец. Изчакваме. И цената, ако продължи нагоре, ще се появят множество сделки за покупки. При паунда, тук имаше при това качване нагоре загубни сделки. Сега е само две отворени сделки. Стопа е тук. Очаквам паунда да тръгне надолу и да затвори тук на загуба. От около 3,40 и 70 пипса загуба. При паунда ситуацията е интересна. Смятам, че това е първи мадрец. В момента наблюдаваме два хълма, сигнал от два хълма, който ще бъде потвърден във вторник. Не, най-рано в сряда. Най-рано в сряда ще бъде потвърден. Селове, до сега, ето тук, трети мадрец. Стопа по байловете е тук и това е. Канадеца затвори сделките за покупки, които имахме от тук. Сега нямам отворени сделки. Тук имаме сел по трети мадрец, тук имаме бай по трети и това е за момента. Очаквам движение нагоре и да започнем отново да трупаме байове. Австралиеца е най-добре от всички. Ето тук първи мадрец. Нали, това не е отворено, това е просто трети мадрец за бай, която е неотворена сделка, но селовете започват ето от тук. От първия сел имам 560 пипса, като ето тук имам един четворен и след това тук имам един шесторен сел. Нали, първия мадрец малко по-рано съм го хванал по някаква причина, след това втори и така нататък. В момента ето тук трети мадрец за сел с червена зона, две обърнати панички. Зоната после е преместена тук и е взета. Паничките стоят. В момента, ако движението продължи надолу, ще се появят редица сигнали за продажби. Възможно е и някакво по-сериозно връщане за корекция до алигатора. Като свещова формация не можем да кажем нещо определено, тъй като виждате, това е една формация от множество свещи, която не знам, винаги забравям как се казва, но тенденцията тук е за надолу. Въпреки, че тази свеща е завършила така доста по-високо от това дъно тук. Така. Сел тук, бай по трети мадрец, всеки чак е тук. Топовете по селовете на това ниво. Приената също не е лоша ситуацията, но има доста байове. Тия два бая са ми забравени от тук някъде. Но иначе ето това е първи мадрец от тук и други нали, сигнали за покупки нагоре. Стоповете всичките са сега и тук на това ниво. Не е много розово положението, но тук имаме много силен сигнал. Ето това е едно биче поглъщане, което е истинско. Не всеки път не е достатъчно само тая свеж да бъде по-голяма от тая, нали? Но това е едно истинско биче поглъщане, което пробива цялото е това ниво и силен сигнал за нагоре. След, значи имаме ето тук пробив, тест и облъскване от навигатора. Линиите на навигатора се подреждат за покупки и така очаквам да се развие едно хубаво възходящо движение при лената. Стоповете
както ви казах, че са тук по всички байове. Последно сме имали тук зелена зона и паничка. И трети мадрец днес може да сложим, да го преместим този трети, да го оптимизираме малко по-низко ето тук. За продажби, ето тук, имаме трети мадрец за продажби. Не съм го поставил, но трябва да си тук. Имам за ландеца, тук също не е лошо. Това е първия мадрец. Ето тук, сега не знам защо съм го взел толкова високо, не знам, че минало е времето. Но ето това е пробива на алигатора, тук преди това пробива на червената линия, знаете, втория мадрец е дошъл някъде по тия нива, тук имаме една шесторна продажба, която носи 6 пъти по 150 пипса и множество други продажби, стоповете са и на тия нива, последният трети мадрец е тук. Сега в петъчния ден имаме 3 сигнала за продажба, т.е. 3 сел стопа трябва да сложим ето на това ниво. Това са две обърнати пънички, една червена зона и това е за продажбите, за покупки. Ето тук трети мадрец трябва да имаме. Ами това е, тук при златото също съм пуснал някакви сделки, но не го следа така много да го отразявам абсолютно всички сигнали. Сега имам тук 3-4 продажби, тук тази даже е тройна, защото това е втори мадрец, любимия ми сигнал по тази стратегия. И така виждате цената доста хубаво, от тук си тръгва надолу. Сега трябва да има някаква корекция в крайна сметка, но тук нивото е пробито, това много хубаво. Ще видим какво ще стане. Стоповете в момента самият. Тук някакъв стоп съм забравил, но ще си го преместя тук после. Когато му дойде време. Този път ще оставя един стоп по-нагоре за всеки случай. Така. И това е, тук имаме и от другите разни, но там да не се разсейваме. Това е положението. Тук нямаме въпроси и тук нямаме въпроси. И добре, това е за сега. Имате ли някакви специални желания нещо да видиме или да се прехвърлиме? Тук да прегледам от миналата седмица, имаше много хубави сигнали. Предполагам, че повечето от тях се изпълниха. В клуба. Така. Сега тук отдавна не съм писал резултатите, ще го обмува това нещо, ама имайте предвид, че отдавна не съм ги актуализирал. Отдавна, декември, януари, по тези сигнали и тук феврари по тия. Това са калинковете, където може да се регистрирате в моите групи. Да видим всякакви сигнали имаше през миналата седмица. Тук давам и много така резултати от реалните сметки, разглеждайте ги, те са също интересни да се проследяват сделките. Сега, нали, тук хубаво е, нали, имаше много хубави ситуации през този месец, много добри ситуации, имам 2-3 удвоени сметки, една утроена, много добри резултати въобще за месеца. Тук днес успях да обработя едни видеа от така доста отдавна, ги печих, ако не сте гледали, ги гледайте. Ще ви помоля, ето тия картинки, като пускате, пишете, нали, какво е това, защо е и примерно пускайте ги заедно, а не така едно след друго. Просто, нали, се разводнява малко работата. Иначе хубави картинки. Така, ето тук този сигнал може да го видим на Владимир Станоев, паунд канадец, H4. Главара не, аз не съм го гледал, щом не съм казал лайк, сега ще го видим какво е положението. Паунд канал. Паунд канал. А тази стратегия с Parabolic SAR каква е от постнатите снимки във вашата група? Това е хаос на три екрана, така се казва стратегията. Паунд канал. Беше H4,
Глава Римлян, 27. Каш 4. Ами да, то се вижда, но няма пробив още. Иначе много хубаво глава Римлян. Когато има пробив, ще я изтъргуваме. Предполагам, че това има предвид той. Така. Иената 3 задълник тук мисля, че няма. Така ще пиша, като има лайк, значи съм го видял. Тук мисля, че няма триъгълник на Яната или така не е толкова елементарен, не е толкова красив, колкото на нас не си иска. Астероидът на H1 троен връх, това даде много добро движение. Астероидът на H1. Ето го. И то троен връх става дума тук. Ето така. Ето така е шията. Точно по този начин е шията, не по друг. Това е шията и след това се разби и тренд надолу. Доста добро движение. Аз тук ми се е затворило вече. Това е демо. Това не е демо, ама това е сметка, където други неща търгувам. Ще да преключим. Не толкова да преключвам. Няма какво да. Така. Така, продължаваме тук да видим какво още има интересно от миналата седмица. Ето това стана много добре. Аз мисля, че това е сделката на седмицата, освен ако вие нямате друго предложение. Новозеландец H4 триъгълник, двоен D1 клин. Тук колегата ме е попитал и след това съм казал H4 тренд. Наистина много, много хубава ситуация. След това колегата ме пита, триъгълника на H4 сочи за сел, клина на D1 за бай. И аз казвам, че на където пробие, на там ще влизаме. В случая проби по села, както си беше логично да се получи. Ето го този един триъгълник тук, той си е изкаран, но има още един триъгълник, това е H4. Има още един триъгълник, чакайте, къде е сега да ви го нарисувам някакси. Аха, ето това, ето този триъгълник, не е баш много красив, но си го има този триъгълник. Сега в случая, това е малко стара снимка, сега ще ви пусна по-новата, но просто да го имате предвид. А ето го и тренда, който идва, ето от тук, предполагам. Сега тук е трудно да го нарисувам, но сега ще ви го пусна на графиката и там ще го разгледаме. Графиката. Новозеландец. Така, този триъгълник той се отработи абсолютно точно, както си му е реда. Сега няма какво да го мерим, ама айде. Ето тук затворихме входа. Някои хора е тук искат да са влезнали. Аз също съм влезнал тук, но после съм влезнал и тук. Ето тук. И абсолютно точно виждате и излиза този триъгълник. Ама като казвам абсолютно точно, значи до пипс. Ето до пипс. И след това има един друг триъгълник, който как, той е малко така, докато се начертае, но ето така е това. И това, ако е тук втора точка, първа, ще я търсим някъде. Сега може и тук да я търсим първа, ако искаме, ето по този начин, да кажем, че това е пробив. Тук имаме сел. Тук имаме сел, цената се връща, стопа ми е тук, разбира се, на предишния връх. На 40 пипса от тук нагоре, което е доста далече. Тук е стопа, но и тук да го бяхме лепнали в случая, нямаше проблеми. Но села ми е ето тук при този пробив. И сега, благодаря на баба Ева, доста добра печалба вече дава. Като целта на този триъгълник ще бъде ето такова нещо. Т.е. да стигнем ето така, ето тези нива тук. От около 120 пипса, не е кой знае колко за 4 часа, но е добре. А пък тренда си е по триъгълника,
може да не може да го сложим по този начин, така че някъде. Е, тук може да приберем тези прочит едно триъгълника, ако ни е страх, че ще връща. Но за сега добре си върви. Аз мисля, че това е така доста добра сделка, добър сигнал. Така. Да ви да някакви въпроси имате ли нямате. Добре. Да видим следващи някакви сигнали. Това мисля, че съм го гледал и някакси не ми хареса. Това е добре. Евро-долар на D1 тренд. Но тука имаше една особеност. Чакайте да видим сега какво е получило на момчил с този сигнал на дневна графика при еврото. Тренд. Сега зависи кой тренд има предвид той. Ако има преди този тренд, това е един двоен връх, който е от тук. Много тънко става и чакай сега, нали, имаме втора точка по тренда. Ако тук иска да го вземе, става и така, но тук нямаме пък трета точка. Сега, аз мисля, че той има предвид, ето тук е един такъв тренд за нагоре, но много широко му се получава. Не, че го няма, ето този тренд, така тук. И тук имаме за бай. Сега този за бай може и да се изпълни, но преди това да слезе някъде, ето ги тук цената и тогава евентуално някакъв бай. Но този тренд, който е възходящия, той е на седмична графика, по-хубав. И действително на седмична графика, ето тук сме имали трета точка. Изпълнило се на абсолютно на 100% и трите тези профита. И сега, дето се казва, пазара не се чувства длъжен да продължи движението нагоре. Тук имаме и една такава линия, която ни показва, че трябва да че е достигнато, нали, максимума на това движение с тази опашка. И това е един първи мадрец на седмична графика, така доста ясен. Сега, тук предполагам, че цената ще се движи известно време надолу. Единството, което се притесняваме, е да няма някакви такива тук връщания за тест на тази линия. Но ще видим какво ще стане. Така че тук този тренд, той си е валиден, но на седмична графика и за сега той е пробит. Така. Канадец D1 тренд. Я да видим тук аз какво съм имал предвид. Това не си го спомням. Кога е започнала следващата се? Минал седмица на 22. А това е от 25. Канадец на D1. Така, нисходящия тренд е тук някъде е завършил. Точно в тази среща е завършил нисходящия тренд. И след това е започнал един възходящ, който ето тук е дал трета точка за бай и ние сме влезнали за бай и сме леко на минус. Но трендът си е и така. В момента за нагоре. На дневна графика. Но месечна. Малко трудно за нагоре, но си за нагоре. Тук сега вече може да го построим по този начин. И да кажем, че изпълнява тази точка сега и отива да тества някои от тези линии на седмична графика. Ето тук този тренд е пробит. Сега чакаме да се образува тук връх. Това ще стане след една седмица най-рано. Като се образува връх, ще имаме нисходящ тренд към ново. Така, тук тези мисля, че бяха добре на Татьяна Шуева. Това не съм сигурен. Тук това на Бранимир беше един добър флаг. Ето това беше много добър флаг. Еврото на дневна графика. Това беше просто супер флаг. Може би даже това е сделката на седмицата. Ето този флаг тук, я да видим на коя дата, е на 24 май. Ето тук, да. Ето този флаг. Ето този флаг тук.
и той ни дава за цел спокойно 90 пипса, а можем да вземем и половината от това, което е 200 пипса. И ето сега от тук като влезнем, тук ще влезнем, 90 пипса точно, ама точно отработи. Така че пазара трябва да знаете, че абсолютно точен и той дава точно. Елон може да си говори какво си иска, но пазара си има някакви разчети и си ги изпълнява. Така, добре, нещо друго. Тук да видим. И то това е било. Това е било, тук вече минаваме по-предишната седмица. Добре, това беше като преглед. Сега имате ли някакви желания да разгледаме някаква валутна двойка, някакъв инструмент, да видим какво е положение, така евентуално за следващата седмица да го видим, или нямате такива желания? Ако нямате, аз искам да коментирам само тук още 2-3 неща. Имаше един въпрос за обучението, което правиме. Ето тук. Тази госпожа или госпожица, първо тя се е изтрила вече. Ай, виждате, изтрила се. Много мраза някакви анонимни хора да ми се появяват тук. Но както и да е, нали, има и такива. И сега тя пита, здравейте, няколко може да преуча лоялен брокер относно плащане, ще ви много благодарна. Това е било вчера в 18 часа и 9 минути. Аз знам, нали, кой е този човек. Нали? Това не е тази госпожа. Нито е Ивка, нито е Вивана. Това е един човек, който така обича да се заяжда. Но в случая поставил така много интересен въпрос. Той въпрос е малко несвързан. Нали? Какво значи лоялен брокер? Лоялен на български значи верен. Верен брокер. Верен брокер няма. Значи брокерът той прави някакъв бизнес. И това не е куче да ви е верно, или жена, нали, или мъж, съпруга, за да сте си верни един на друг, докато смъртта ви раздели. Брокерът просто прави някакъв бизнес и той ви предлага някаква услуга, и ако на вас ви харесва, нали, си откриват сметка при него, работят с него, ако не ви харесва, търсите си друг. Но какво значи още повече лоялен брокер относно плащанията? Лоялен брокер относно плащанията е просто, нали, тук сега, ако бях някой така по-млад и зелен, да не разбера защо, откъде идва това заяждане, щеше да е много такова, но нали, не съм вчерашен и много добре разбирам, че това си е просто едно заяждане. Какво значи лоялен брокер относно плащанията? Аз казвам, ами, ето тези три брокера. И уточнявам, че при избор на брокер плащанията не са важни, а са нормални. Водещо за избор на брокер е стратегията за търговия, която използвате. Аз отговарям заради другите хора, защото има хора, които са видели това въпрос и те си го задавали и се чуват. И след това госпожата, преди да се изтрие, преди 3 часа, това е било преди... това е било 15 часа, нали? Тя е написала този уточняващ въпрос, който още по така в оркестъра влиза. И тя го е написала, защото и тя, нали, го е написала, след това е видяла, че аз на едно друго място съм отговорил, нали, на този въпрос така по един категоричен начин, и след това си изтрила профила. Тук. Този профил днес пожела да стане член на клуба и, както виждате, вече е изтрит. И това е тази култура на хейтване, на тролване, на спамване. Неща, които трябва да се отърсим и в нашата група, тук са така сведени до минимум, защото тук няма условия за такава дейност. За такава дейност няма условия. Сега ще ви дам един, аз малко ще ви спра екрана, за да не виждате, защото, сега ще само един момент,
да ви дам така един по-пълен отговор на този въпрос. А именно, моят отговор, който написах до тази госпожа, нали, в един от, така, в отговор на един от другите и профили, в един форум. И сега ще ви дам този отговор, за да имате предвид и вие това, защото знам, че има и хора нали, между вас, които тези неща ви вълнуват и не са ви достатъчно ясни. Така. Сега, просто имайте го предвид това нещо, избора на брокера е доста важен, но не може да се пита дали някой брокер е лоялен и относно плащанията. Няма никакво значение брокера дали е лоялен относно плащанията, защото ако брокера не плаща, той не е брокер. Но плащанията са последното нещо, което трябва да ви интересува при един брокер. Трябва да ви интересуват условията за търговия и къде е регистриран брокера. Значи, ако е регистриран на Каймановите острови, смятайте, че въобще няма смисъл да се занимавате с този брокер. Тези надзорни органи, които са общоприети в целия свят, това е на първо място Британския комитет за финансов надзор и Европейския комитет за финансов надзор. Българския не се ползва с особено доверие, съжалявам, че го казвам, но е така. Тъй като един от членовете на управителния съвет, т.е. на Комисията за финансов надзор, има пряк интерес с един от брокерите, които са регистрирани в България. Така че най-важното е условията за търговия и къде е регулацията на брокера. Ако е регистриран само в България или в Кипър, или просто няма смисъл да се занимаваме. Така че това, което съм отговорил, е така. Брокер, който не плаща, не е брокер и с него не трябва да се занимаваме. Плащането е последно, когато става дума за качествата на брокера. Много брокери предлагат по няколко видове сметки. Разбира се, вид сметка според стратегията за търговия се избира. Аз търгувам при няколко брокери и използвам няколко стратегии за търговия. Имам договори за IB с изброените брокери. Става дума за Адмирал, Варчев и Валтрейдс. Не съм служител на никой от тях, нито на някой друг брокер. Търгувам от 9 години, преподавам от 2, редовно публикувам реални сигнали, сделки, резултати. Имам обучени стотици трейдери, които също показват отлични резултати. А поне някой от тях. Смятам, че всяко познание може да се предаде единствено от човек на човек. С четене никой не се е научил, нито с гледане на клипчета в интернет. Въпросното обучение става дума тук за един майсторски клас, който започва следващата седмица. Е майсторски клас, ако нямате стабилни резултати. И стабилни резултати означава да имате поне 3 месеца, където резултатите ви да не са един път плюс един път минус или един път плюс 100%, друг път плюс 1%. Стабилни резултати означава наистина така горе-долу еднакви резултати като пипсове да постигате и като пари, разбира се. Ако нямате стабилни резултати, по-добре се запишете за първи модул или за безплатното обучение. Ако не сте преминали през обучение, не си губете времето с Forex. Също бих казал, ако търгувате повече от 3 месеца на демо сметка, също спрете да си губите времето. Обучение значи систематично преминаване през теория, практика, самостоятелна работа, проверки и консултации. И не говорим за тук дайте някакви пари, да ви дадем няколко урока и довиждане. Тук става дума, че хората, които се обучават при мене, те след това е хубаво да използват възможността от практики и консултации, докато имат нужда. Тоест, когато вие се запишете при мене на някакво обучение, независимо дали е безплатно или платено, вие можете да ползвате ежедневни консултации и практики, докато решите, че вече нямате нужда от тях. Защото това е единствения начин да се научите да търгувате. И е абсолютно необходимо. Така, да попитам коректно ли един брокер, ако пуска несъществуващи опашки на някои срещи на реалните сметки? Ами, на практика брокера той измисля цената.
Тоест, той има право да измисли цената. И ако пусне някакви опашки, той има право на това. А дали е коректен вече, зависи колко се различават тези опашки от истинските брокери. Така че има сега разминавания при, да кажем, в рамките на 1, 2 или няколко пипса в котировките, но ако има някакви такива редовни разминавания, тогава брокера не е коректен. И общо взето всички брокери ги правят тия работи, примерно, ето така, вижте сега какво става. Представете си, ето тук, вие сте пуснали, чакайте ви някъде, някаква такава ситуация. Да кажем, ето тук сте пуснали сел. Ето тук някакъв сел сте пуснали. Колко е така? 97. Не, тук не е. Тук не е хубава така ситуация. Въобще то при еврото, то няма какво брокерите да съдействат. Там еврото си прави каквото иска, но ето тук вижте сега. Представете си, че е тук сте пуснали сел. Ето тук някъде сте пуснали сел. Ето тук. И пък ето тук сте пуснали сел. Някъде. Защото има тук множество сигнали за сел. И по индикатори, ако го гледате, и по японски свещи, и по нива на подкрепа и съпротива, и по трендове, и по фигури, и по зони на търсене и предлагане, и по какво си, и кука на роз, и не знам си какво, и не знам си що. И тук има множество сигнали за сел. И примерно вие си пускате сел в един момент, но и тя тук цената, общо взето е в един рейндж, но ето тук пробива надолу. И примерно вие някъде в тази област сте си пуснали сел. Ето тази опашка тук, тя защо идва? Ами тя идва, за да обере стоповете на тия деца си сложили стоповете тук. Защото има много хора, които са си слагали стоповете ето тук и тя опашката идва точно до това. Както и тук. След това, ако продължим този тренд, ето тук също се появява множество, появяват се множество сигнали за продажби. Ето тази област, ето тук. И тук има хора, които си пуснали селове, но стоповете, да кажем, са им някъде ето тук. И тази опашка, това връщане нагоре, това вече не е от брокерите, това е от маркетмейкерите, но ето тази опашка, тя може да си бъде и от брокера. Но тази опашка има при всички брокери, така по-истински я има. По-малка, по-голяма, има я. Така че това е напълно допустимо и е в реда на нещата. И ние, когато сключваме договор да си отворим сметка, там сме се подписали и обсловето брокера определя каква е цената и не носи никаква отговорност. Но вие, ако сте си сложили стопа тук, той просто ще ви бъде ударен. Ако сте го сложили ето тук, няма да ви бъде ударен. Моя стоп при такава сделка ще ви бъде ето тук. Ето тук. Ето тук. Това е. Нали стопа. А на повечето хора си слагат стоповете. Не така, тук някъде. Но, колкото може, по-близо. Сега мога да ви покажа примерно моите такива някакви реални сделки. Примерно вижте в еврото, къде са ми стоповете. И преценете вие къде щехте да сложите стоповете, да кажем на всичките тези селове, които са. Моите стопове са ето тук. На 20 пипса от тази опашка, което даже и това е близко, но имам и стоповете тук, които са на 200 пипса. Но къде вие бихте сложили стопове цяло в тази ситуация? Айде представете си, че вие сте ето тези хора тук, които сте търгували това движение надолу. Тук село има, тук имаме сел, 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 сел. И ето ви и сделките. Това е друга сметка, не е онази. Ето тук примерно имате при еврото няколко сделки. Ето тези сделки. И къде щеше да ви е стопа на вас? Не ми казвайте, отговорете си. За вас си отговорете. Какво ще направите в тази ситуация? Къде ще си сложите стопа? Определящо е стопа. Стопа, но и поставянето на стопа, изхода от сделките, това е най-голямото майсторство в трейдинга. Така че, отговорете си сега вие в тази ситуация, при тия сделките, които имате, къде щеше да ви е стопа. Ето, може да го дадете и на дневна графика, ако искате, и на 4 часа, и на 1 час,
където искате, така си го гледайте. Но на повечето хора стопа щеше да има ето тук. На някой щеше да има ето тук. Но затова са тези опашки. Затова се пускат ето, примерно при швейцарица. Вижте какво дълбоко връщане. Приемата направи много дълбоко връщане. Дневна графика. Ето това тук, това наричам дълбоко връщане. От 100 пипса. И тези стопове, които са били тук, са били ударени. Но тук също с тази опашка. Те опашките, като видите, опашка, то е за да удари стопове, както е тук. Е тази опашка. Тя, предназначението на опашката в повечето случаи е да ударят стопове. И да убира също чакащи поръчки, защото, нали разбирате, че ето тук е имало сел стопове и тя ги е взела тази опашка, след това цената е тръгнала нагоре. Така. Аз понеже отскоро съм към трейдер бъга, доколкото разбрах, има известни притеснения при моя евентуална печалба, да кажем заявка за... Аз ви казах, аз не ви съветвам да търгувате при брокери, които не са регулирани добре. И какво беше другото? И условията на търговия са неизгодни. Значи, примерно, ще ви дам пример. Ето тази сделка сега, аз тук имам примерно 108 нещо си, какво е това? Евро. Ето, от тази сделка съм сега на печалба 108 евро. При трейдер БГ щяхме да сме на 90 евро. И няма да сметнете от всека една такава сделка, като ми вземат 10-20 евро, какво се получава. И това е. Това е. Затова вие си търгувайте където искате, но опитайте, отворете дори и при демо сметки. Отворете две демо сметки. В смисъл една демо сметка, примерно при Адмирал, и една при където искате там брокера, някакъв измислен брокер, не е истински. И пуснете две еднакви сделки. И изчакайте да се затворят. Или по стоп, или по профит. И вижте каква е разлика. А освен това, като пускате сделките, нали, запишете си на кое ниво е цапрел. Нас тук имам някакви отложени поръчки. Снимайте си, е тук това, на какви нива сте ги наслагали тия работа. И стопове, и профити, и входовете. Нали. И вижте после брокерите къде са ви го отворили. Това е много малко трейдери, внимават. Сега примерно аз съм написал тук 1.0961, а примерно това е, нали, за продажба, а примерно брокера ми го отваря малко по-неизгодно за мене. Или пък малко по-изгодно за мене. Примерно Адмирал Маркетс, аз ви гарантирам, че в повечето случаи ви го отварят малко по-изгодно за вас. Тоест 1-2-3 пипса по-добре. Докато фалшивите брокери ви го отварят по-неизгодно. А има разлики от по 10-20 пипса, което никой не гледа. Защото 10-20 пипса, колко след това е дневната графика, примерно ако искам сделка е тук да отворя, примерно 15 пипса, ето толкова такава разлика. Да кажем, ето искам тук да се отворя при тази опашка сделка, 15 пипса, след тук. Значи минимална разлика, никой няма да забележи. Повечето хора не забелязват. Ако случайно някой забележи, обажат се на брокера, той им казва, о, извинявайте, тук нещо сме сгрешили, ще ви компенсираме евентуално. И след това вече почват да брокера малко така да внимава, нали, като ви отваря сделките, да не ви минава така на съвсем надребно, да ви подхлъзва. Така че не ви съветвам въобще да търгувате при измислени брокери, не защото няма да ви платят. Предполагам, че повечето ще ви платят, ама... Не ви е изгодно. Просто не ви е изгодно. Ако отивате да си купите хляб и на едното място ви е 10% по-изгодно, няма ли да си купите от там, където ви е по-изгодно? Където е по-чисто, по-изгодно, на другото място, където не е. Обаче ви дават там някакъв бонус или някаква реклама. Добре, пак се отплеснахме, за брокерите говорим прекалено много, но това е брокера. Моя приятел, ние да го убиеш, ние да живееш с него. Брокерите са гадно племе, но без тях не може. Без тях зле, ама без тях още по-зле. Така че това е. Добре, нещо друго. Така,
Последно, ако искате или не, то си стана и 7 часа. Ако нямате... А, искате за обучението, чакайте, за да видим сега за обучението нещо да ви покажем. Ей сега. Да го намеря. Помощния материал. Обучение. Е, това ще използваме в този път. Добре, предлагам много видове обучение. И това, тия видове обучение са такива. От една страна трейдери, инвеститори, автоматизирана търговия. От друга страна онлайн или на живо. Също безплатно и платено и стажанско. Също групово и индивидуално. Редовно, което е от понеделник до четвъртък, и интензивно, което е петък, събота и неделя. Модулно и пакетно. Модулно значи има там някаква програма и как горе-долу вървим по програмата, а пакетно значи примерно избират си някакъв пакет и ну, действаме по това. И тук това нещо може да го видите в групата, съм го пуснал някъде. Безплатното обучение, това е важно да знаете, че платеното и безплатното обучение не са взаимозаменяеми, а се допълват и съдържанията на безплатното и платеното са различни. Но и безплатното е достатъчно, ако искате, нали, да печелите от Forex. Това е общо взето. Това е. Всички останали неща е тук на моя сайт. Или в групата, или в Skype, като ме намерите, ще ми пишете. И ще ви разясна, ако нещо не е ясно. Това е общо взето. Forex Profit с Ангел Стефанов. Като напишете в интернет, то ще ви излезе. Тук ми са координатите. Ако искате нещо допълнително, да се свържете с мене, питайте. Сега, тук предполагам, че от следващия месец няма да имаме тук в четвъртък, ето това, къде е това. Аз ще го преместим в сряда, но за сега си остава за четвъртък, пък ще видим. Това ще се реши до 2-3 дни. Другото, което е сега на морето, ще имаме разни обучения. Там някъде южно от Бургас, мисля, че ще се позиционираме. И той имаше обява, ама още не е 100% сигурна. Обявени са семинари, като има и възможност просто ако дойдете и да наблюдавате как аз търгувам, т.е. от сутрин до вечер. Аз търгувам между другото само от сутрин, така около 20-30 минути до 1 час най-много, така ако нещо има да е интересно да разгледам, но самите сделки са ми 10-15 минути като да сключвам и вечер да прегледам някои неща. Така че това е най-ясно, но ако дойдете, може да измислим някаква програма, такава индивидуална или някаква групова програма, ако дойдете и на групи. И за всичко това на скайпа може да ме търсите да се разберем. Какво имате предвид за стажантско обучение? Ами стажанти, те търгуват с мои пари по начин, по който аз им кажа. За съжаление, повечето хора, които имат представа от Forex, не стават за тая работа. За стажанти стават хора, които нищо не разбират от Forex, просто искат да изкарат някой лев и временно да се научат. Но нищо не пречи, човек ако иска да заяви, пък дали ще стане, не знам сега. Нямам много желание да го правя. Обикновено по този начин помагам на хора, които нямат възможност да си отворят сметка, но искат да се научат и да печелят. На останалите им препоръчвам да се запишат или в платеното, или в безплатното обучение, или в и двете. Така е по-добре за тях, особено ако имат някакви познания вече за Forex. Защото познанията за Forex на повечето хора са изкривени и не стават. Трябва първо да ми се избият от главата нещата, които така са си втълпили и след това евентуално да им се набият други неща, които наистина им трябват. Добре,
Ако нямате други въпроси, да приключваме за сега. Мисля, че нямате. Добре, ми радвам се, че отделихте от времето си. Днес така доста хора са тук, гледам. Хубаво, че стигнаха местата. Няма да видим и тук. Да. Останалото на скайпа, не се притеснявайте да се свържете с мен, аз когато имам време ще ви отговоря. Не винаги става веднага, понякога по-късно, но горе-долу винаги гледам да отговарям. Хубав месец се завършва, занимавайте така, понеделник, вторник, все пак край на месеца е, начало на седмица. Нали? Вторник завършва. Да, вторник завършва месеца. По-внимателно. Сега другия месец ще навлезем и в летния период. Така, имайте предвид, специално по House Grid там малко може да намалите обемите, ако искате за юли и за август. Юни мисля, че няма такава необходимост, но юли и август са понякога така по-трудни при по-низките графики. И това е. Да, в петък имаме и payroll, нали, non-farm payroll с тези неща. Внимавайте там вие как ще решите. Знаете за House Grid. Аз препоръчвам, ако не сте уверени, да не слагате сделки по време на така високо волатилни новини. Иначе аз си ги слагам и не ме интересува. Няма да ги мисля с IT работи. И така, добре. Айде, пожелавам ви успешна и доходна следваща седмица. Чао, до другата неделя.